Съставът на Левски проведе последната си тренировка преди срещата за Купата на България с отбора на Черно море. Двубоят е в сряда при вечер на Герена. Много е вероятно шведът Симон Сандберг да започне като титуляр. Скандинавецът трябва да замени Виктор Генев, който получи травма в областта на корема срещу Берое. Контузия има и Александър Александров, който е постоянен партньор на Пиргов в центъра на синята защита. Треньорският екип, който е воден от Елин Топозаков, вероятно няма да направи размествания в стартовия състав, който бе налаган и от Любко Петрович.